Червеногушата гъска е сравнително нов вид за българската фауна. Първите наблюдения на вида са от 60-те години на 20 век, когато са установени единични зимуващи индивиди в района на езерото Дуранкулак. През изминалите от този момент над 50 години числеността на зимуващите в България червеногуши гъски непрекъснато нараства. През последните години са установени пикови числености от над 50 000 индивида, като периода, в който те пребивават в България, е от декември до март. България е най-западната точка на този постоянно разширяващ зимният си ареал вид. Зимуващи червеногуши гъски се наблюдават ежегодно в цялата страна. Традиционни зимовища за вида у нас са районите на езерата Сребърна, Дуранкулак, Шабла и бургаските влажни зони. През зимата червеногушите гъски пазуват многобройни смесени ета с най-многочисления вид гъска в Европа – голямата белочела гъска. Това води до силна междувидова конкуренция за основните ресурси еднакви и за двата вида. Смесените ета от гъски са обект на лов, въпреки забраната за отстрел на червеногуша гъска в България. Видът е целеви за опазване във всички защитени зони в района на Приморска Добруджа. За да оценим настъпилите през годините промени в екологията на зимуващите в този район червеногуши гъски, в рамките на проект за изготвяне на план за управление на 3 защитени зони в района на Калиакра, Институт по биоразнообразие и екосистемни изследвания предприе събиране на данни от научната литература и проведе полеви изследвания с най-съвременни методи в този район. Основен източник за сравнителен анализ е доклад, изготвен от Българското дружество за защита на птиците към Българо-швейцарската програма за опазване на биоразнообразието. Този доклад представя резултати от 5-годишен мониторинг на червеногушите гъски през периода 1995-2000 година. С червен и жълт цвят са обозначени съответно най-важните и важните места за хранене на вида, установени през този период. Доклада подчертава, че най-важни са полетата край сладководните езера Дуранкулак и Шабла. Една от основните промени в ландшафта са изградените в последните години ветроенергийни паркове в района. Проведените от нас наблюдения не установиха промени в поведението на червеногушите гъски при всекидневните им полети през територията с работещи ветрогенератори. Наблюденията от височината на птичи поглед показаха, че гъските избират специални полета, независимо дали са в близост до турбините или не, а в зависимост от съвсем друг лимитиращ фактор – водата. Лишените от възможност да пият сладка вода от двете езера гъски, поради ловната преса през зимата, предпочитат да нощуват далеч в морето. Това води до необходимост да попълнят нуждата от вода и през деня те се концентрират изключително в полета, където има големи локви, сладка вода.
Това откритие, благодарение на нашето изследване, открива нови перспективи от опазването на вида в този район и конкретно в защитените зони в района на Калиакра, чрез създаване именно на такива условия за зимуващите червеногуши гъски. От проведените наблюдения върху числеността на гъските в ятото ще вижда, че размера на ятата прогресивно намалява, въпреки че общия брой на червеногушите гъски, както и пиковите им числености през годините, остават постоянни. Дали само ловната преса и проистичащото от това безпокойство са променили стратегията на зимуващите червеногуши гъски в този район? Освен концентрациите на червеногуши гъски в полетата с повърхностни води, основен лимитиращ екологичен фактор за всички водоплаващи птици, нашето изследване от птичи поглед установи и голямо разнообразие в посевите. Наличието на много малки по размер посеви от различни култури не може да осигури физическата възможност за хранене на големите ета, наблюдавани през 80-те и 90-те години. За сравнителен анализ сме използвали сателитни снимки на района от края на 80-те години и 2014 година. Промените в собствеността на земята в България са съпроводени с раздробяване на посевите и ясно корелира с установената от нас тенденция
към намаляване размера на ятата от червеногуши гъски в Приморска Добруджа. Установените над 50 000 полета на червеногуши гъски ежегодно през териториите с работещи ветрогенератори потвърждават, че тези съоръжения не са свързани с промени в поведението на зимуващите гъски. За да проверим тази хипотеза, проведохме заснемане на поведението на ята и единични червеногуши гъски именно в тези територии от земеделски земи. Проведените предпроектни проучвания и оценката на кумулативният ефект е довело до разположение на генераторите на разстояние от над 500 метра средно. Това отстояние създава възможност за прелет на червеногушите гъски през районите с ветрогенератори без риск от сблъсък. В резултат от 8 годишен системен мониторинг на смъртността на птици от сблъсък с ветрогенератори, не са установени случаи на загинали гъски до този момент.